Виждам, че още се събираме. Аз съм Виктория Драганова. На първо място благодаря на колектива за поканата, на целия екип да модерирам този панел, тази сесия. Благодаря и на преводачите, да обърна внимание, на всички колеги и приятели, които сте тук. И също така на Ярон Колхас за тази много интересна и вдъхновяваща лекция, която аз възприемам като въведение всъщност към това, което ние тук ще разкажем и ще направим. И с този панел ние ще се върнем всъщност в контекста на България, което е много интересно. И всъщност този панел, който е публични пространства и култура, аз идвам тук като куратор, предполагам, че много от вас са урбанисти, архитекти. Аз идвам като куратор от сферата на културата и истината е, че много дълго време на културата се гледаше като нещо, което така вдъхновява, нещо безцелно, което говори за метафизиката и човека, но все повече мястото на културата се променя до там, че нови инициативи, също така Европейски Баухаус, който всъщност е и финансиращ за това събитие, доколкото разбрах, свързва културата и основни политики, които ние се опитваме да прокараме в европейските общества. Културата е това, което всъщност трябва да, в случая на Европейски Баухаус, да доведе европейската зелена сделка до хората. И това свързване е нещо ново. И също така не много лесно. Ние видяхме от лекцията на Колхас как всъщност въпроса до какво всъщност довежда културата остава отворен и е наистина интересния. И тук се радвам да ви представя тримата ни панелисти: Валери Гюров, Адриана Андреева и Мартин Янков. С две думи ще ви представя накратко, защото ще имаме и кратки презентации, които ще представят вашата практика, така да се каже, след което ние ще можем да говорим, дискутираме и също да отворим към публиката. Валери е всъщност момент сега. Аз трябва да си изкарам бележките, защото да, защото всъщност вие сте мои колеги и аз ви знам с определени неща и докато четох вашата биография, бях много така вдъхновена да науча и още други неща. Архитект, бивш архитект, завършил 2008 в Штутгарт, Германия, съосновател на Трансформатори и от 2016 насам свободна практика. Това, което за мен е много интересно, от 2017 всъщност е създател на, аз го наричам Пространство Gifted, което е магазин, инициатива, но и, така се каже, платформа, която свързва изкуството и културата с града. И я представя не само вътре в, така, на жителите на града, но и на туристи и посетители на града. Ще спомена и 2019 The Red Flat, тази инициатива, която е много интересна. Адриана Андреева, също така колега, който разбрах, всъщност твоето портфейл, че си журналист. Винаги сме били в връзка покрай твоите културни проекти. Един от основателите на Комплект от 2015 насам, инициативи за дизайн Мелба. И също така човека зад Генератор, който затвори, както и Creative Mornings. И най-накрая Мартин Яков, който е съосновател на колектива. Те ще те представя съвсем накратко. Винаги много ми харесва, че казваш, че си архитект и градинар. Тук трябва да говорим естествено за всичките инициативи на колектива, които са свързани както с намеси в публично пространство, в София и в други градове, и изследователски и образователни инициативи. Затова страхотно, че също сме тук с толкова много млади хора и студенти. И така, давам ви думата, може би Валери, Адриана и най-накрая Мартин, да представите накратко вашата практика. Здравейте от мен. Аз ще се опитам да вместя 7 години опит на Сдружение Трансформатори в тези 7 минути, които вече текат. Малко контекст. Ние започнахме нашата работа 2009 година, 6 души, които
към тогавашния момент работехме в 2-3 архитектурни бюра в София и някъде тогава ни сполетя голямата икономическа криза, която се отрази много сериозно на строителния бранш и на нашата професия като такава. Аз конкретно напуснах офиса, в който работи, ден след това съкратиха останалите ми колеги, т.е. работа нямаше, всички инвеститори изчезнаха, проектите бяха замразени, а ние бяхме много млади, амбицирани и с желание да променяме нещо в средата. И нали, тъй като пазар за архитектура се изчерпа, решихме ние да отидем на пазара, в случая женски пазар. И първата ни акция, тогава още бяхме абсолютно неформална група, беше да си направим сергия на женския пазар и да продаваме архитектура на хората или по-скоро да си говорим с тях за бъдещето на това място в София. Тогава то още не беше трансформирано, не се беше случило проекта, който го промени доста драстично. Направихме си самия щанд от заети от един от продавачите на пазара щаги, които след това му ги върнахме. И беше много интересен експеримент да си говорим с аудитория, която най-често няма допир с архитектурата, няма нали, съответно образование и така нататък, но искахме да чуем от местните хора какво те си представят, че трябва да се случи на пазара, тъй като в повечето случаи подобни проекти въобще не отразява техните желания. Малко след това ни поканиха в един социален център за еднодневна акция. Бюджета на това цялото нещо беше по спомен 300 лева, т.е. пари, с които да купим материали. Всичко се случваше на доброволни начала и за един ден успяхме да направим това комбинирано игрище за волейбол и баскетбол и да направим някакви дребни заигравки, като не се сърди човече в човешки мащаб. От една шахта да стане място за игра на шах или канализацията да бъде нещо като детско самолетче и от този гол асфалтов двор да направим едно малко по-приятно за децата и обитателите на този социален дом пространство. Първият workshop, който някога организирахме е за вътрешния двор на ВИАС, който за съжаление 16 години по-късно все още е неизползваем. Тогава в рамките на един ден множество екипи от студенти тогава в УАСГ правиха най-различни дребни проекти с цел да оживят това място. Една от групите направи нещо като лифт от 2 чадъра, с които може да стигнеш до библиотеката, връщайки единия чадър, докато ти отиваш в другата посока. Имаше една гигантска палма, много и най-различни арт-инсталации. Хубавото е, че тогава се сформираха екипи от студенти, които по-късно продължиха много успешна архитектурна практика и към днешна дата водят собствени студия, проектират и правят страхотни, най-вече интериорни проекти. През лятото на 2010 година, ако се не лъжа, работихме с множество доброволци по разкриването на една римска вила в Хаджи Димитър, доста необичаен за нас проект. Между два соцблока имаше тези останки от вила, които бяха заринати, буквално нещо като сметище имаше в квартала и ние с помощта на множество доброволци, най-вече млади хора, се опитахме да социализираме тези останки. В продължение на проекта те бяха консервирани и към днешна дата мисля, че са все още достъпни за широката публика. Вила Рустика се казваше този проект. Това е един workshop в ЖК Дружба, в който пак с основно млади архитекти и студенти се опитахме да направим кратки и временни намеси в класическите междублокови пространства от Катерушки, Кашпи, пазара, който е там и се случиха някои такива намеси, като това временно озеленяване, като временно кино под една от естакадите или като такива екземплярни намеси на полуизоставени футболни игрища. Това е следващ пак бърз проект по покана на Горичка, които тогава организираха форум Ключ. Решихме да направим една ключова пейка. Тя се заиграва с една от кашпите, които заемаше място на пътното платно и
ние преместихме обратно, за да стане тя място за сядане. И от такава временна акция тая пейка изкара там, може би 3-4 години преди да изчезне. Тя така и не беше легализирана, ако трябва да съм честен. Направихме, нали, изключително временно, но тя остана доста дълго време там. Един от следващите проекти, които искам да покажа, е тази знакова автобусна спирка в Дианабад, проектирана от архитект Шинков. Една от най-красивите за нас спирки. Тогава заедно с екипа на Морофокод се събрахме с приятели и доброволци. Тя беше изключително неглижирана, ръждясала, цялата облепена и в рамките на един ден успяхме да я изчистим, боядисаме и да я върнем към първоначалния архитектурен облик. Няколко години по-късно беше пребоядисана в цветовете на българското знаме за наш потрес. Към днешна дата не съм сигурен. Мисля, че сега отново е ремонтирана. Това беше отново бюджета на проекта, кой каквото може да донесе като материали. И тук са щастливите участници в проекта. Маса хора е един експеримент, който си направихме в Пловдив на улица Отец Паисий, която е успоредна на главната. Решихме да поканим хората на беседа, обяд, наклонена черта вечеря насред улицата, като за целта проектирахме и изпълнихме от картон временни маси, с които да направим тази дълга експериментална установка и се получи много интересно като събитие. Хората донесоха храна, ние бяхме подсигурили някакви дребни неща, с които да ги активираме, да ги накараме да си говорят и се получи като много приятен социален експеримент. Срещна хора от различни поколения, етноси и социален бекграунд. Може би най-известният ни проект от това време е улица Котиена, в която по примера на Алексий Иванов, който е тук, и Виктория Георгиева, които бяха започнали във Варна да рисуват табло. Поканихме множество художници, първо на улица Шишман, а след това и на улица Раковска да изрисуват тези неглижирани градски обекти. И след края на двата проекта това стана някаква общо практикувана практика и към днешна дата постоянно никнат нови и нови изрисувани табла, което е страхотно, че това нещо намери продължение. И тук съм показал някои от конкретните табла. Моят, може би, най-любим проект се казва Таблоид. Беше един от първите ни опити за плейсмейкинг. Годината е 2011. Тогава аз разписах проект без да кажа на никой от сдружението и взехме, че го спечелихме. Като ни спечелихме, беше и добро изложено. Цялото финансиране, което имахме, беше от порядъка на 6500 лева, с идеята да оправим и това табло и терена около него, някаква супер амбициозна задача. За самото табло така и не получихме разрешение, то се оказа собственост на Министерство на спорта, гората беше към друг държавен орган, нали, водата към трети, много сложна ситуация от към собственост. Открихме необезопасен трифазен ток на самото табло и, нали, ред други такива проблеми. Хората си паркираха колите до водата и ги миеха в езерото. Беше някаква страшна дивотия. И това, което успяхме да направим с помощта на множество доброволци, е да спреме достъпа на колите с габиони. Това са такива телени мрежи, които напълнихме с камък от скалите, които се намират зад самото табло. Това е бивша кариера, с която е изградено Самоковско шосе едно време. Тоест пак с много малко бюджет и средства успяхме да по някакъв начин да върнем това място към живот. Изкарахме там цялото лято на тази година, отивайки всеки ден до там. И за наша радост това пространство и до ден днешен функционира доста добре като място за отдих, за пикник. Няколко години след приключване на проекта общината успя да спре автомобилния достъп до място и сега там алеята обикаля почти цялото езеро като доста приятна пешеходна и веловръзка. Успяхме да засадим трева, която поливахме с помпа от езерото. Мисля, че 2 или 3 години по-късно направихме един проект с видеомапинг, в който прожектирахме анимации върху водна стена в езерото. От това обаче не съм качил снимки.
Минавам много набързо. Така изглеждахме ние в обедните си почивки, изключително изморени, но връщайки лентата назад, това беше едно от най-хубавите лета в моя живот. Това е един от проектите, в които успяхме да изрисуваме 68 училище с екипа на 140 идеи. И последно ще покажа един workshop в факултета, където се опитахме да направим временна детска площадка за децата от един социален дом, използвайки европалети, автомобилни гуми и други такива подръчни и ефтини материали. За жалост, голяма част от нещата изчезнаха в месеците след нашата намеса. И последното нещо, което ще спомена, опита ни да социализираме камбаните, правейки концерт с монумент. Бяхме поканили музиканти, професионалисти и деца, които в рамките на workshop-ове да се учат да свират и въобще да активираме това място обратно към живот. Благодаря. Здравейте и от мен. Започвам да разказвам, докато се зарежда презентацията, защото имаме ограничено време. Моята роля е да обърна внимание на два наши проекта от миналото. Единият е високо амбициозен и не воден от студиокомплект. Другият е по-скорошен и по-скоро разчиташ на експеримента и на свободата на процеса за своя край. Така, започвам с случаят Капана. Тогава с Бояна Геурова, които сме основателки на Комплект и на инициативите за Дизайн Мелба, бяхме част от екипа на Фондация Едно за култура и изкуства и 2013 година Асен Асенов така реши изключително амбициозно да премести трите основни фестивала тогава на фондацията в Пловдив, като част от подкрепата му за Пловдив, кандидатурата на Пловдив за Европейска столица на културата през 2019, разбира се с помощта на община Пловдив. Амбицията тогава бе Капана, един пренебрегнат централен квартал в градската тъкан, да бъде превърнат в първият квартал на творческите индустрии в България. Пред нас имаше няколко конкретни задачи. Значи Капана по това време, не знам дали някой от вас от публиката си спомня как изглеждаше и какво представляваше, но при първата ни разходка 2013 тогава ясно помня с колегите от Едно, че бяхме изключително стъписани как за такова кратко време ще можем и изобщо да го обживим това място. Капана си има свое конкретно наследство, то е свързано с занаяти, търговия. Повечето местенца бяха затворени, изоставени и Капана се ползваше изключително много за паркинг пространство. С тази задача нашето програмиране, свързано и с седмицата на архитектурата и с седмицата на дизайна, бе да привлечеме най-вече културна програма и посетители в Капана. Другата амбиция бе 10 локации, безвъзмездно дадени на 10 организации, свързани с творческият сектор, да бъдат ползвани отново като експеримент за една година. Този проект стартира по този начин. Това е първото лято 2014 година с One Design Week. Имаше намеси, които бяха ръководени от нас като програмиране. Имаше участници от Европа, от България. Така един много любопитен процес, който ние проследихме през събитията си. Това е ядрото, което беше идентифицирано като място, в което да се събира общността на Пловдив и да участват билото в концерти, билото в прожекции. Капана в рамките на тези събития, на тази културна програма, проведе и
заедно с общината конкурс за своя лого, с амбицията, нали, да стане първият творчески квартал в България. Реалността в момента е тази. Това е място най-вече за ресторанти, барове, за туризъм. Предполагам, че много от жителите, които имат тук имоти, ги дават под наем точно за този тип дейност, защото е доста трудно да се живее в това шумно място, но изводът е, че Капана е най-живото място, може би, в България в момента, така че тук културата като движеща сила бе абсолютно успешен инструмент, за да се стигне до тук. Разбира се, творческите индустрии западнаха, т.е. след първата година експеримент не остана наемател, който да продължи със своята културна дейност на място. Също така се смениха много и социалните динамики в квартала. Вече споменах, че много от жителите не бяха до край щастливи с това, което се случи с мястото им, но пък от друга страна, пренебрегвайки, нали, негативни, как да кажа, влияния като джентрификация, наем на търговски площи, за нас това беше изключително интересен и показателен процес за старт от културно съдържание до само търговско такова. Преминавам към другия проект, който е съвсем не така амбициозен. Той бе ръководен от нас като част от европейски проект. Проектът се казва Cinema, творчески индустрии за нови градски икономики в Дунавския регион. За нас беше много любопитен този проект, защото влязохме в консорциум с почти 20 партньора от цяла Европа и задачата тук бе да идентифицираме централна локация, която е изоставена. Ние избрахме да работим с община Габрово и 6-ти участък, отново с сериозно наследство, обвързано с търговия, с малки дюкянчета, отново доста пренебрегнато от самите жители на града и тук задачата пред нас бе да рамкираме какви да са политиките, които евентуално могат да рестартират това място и да привлекат внимание отново към него, дали от търговци, дали от общностите на място и да завещаем тази рамка от подходи на община Габрово. Минахме през няколко етапа, хакатон, проучване на мнението на местните жители, за да завършим този двугодишен процес, може би с нашият най-любим проект 10 дни култура в 6-ти участък, за който ангажирахме културни представители от страната, включително и местни, софийски, от Търново и покрихме широк диапазон от теми, от литература през театър до визуални изкуства. Проектът, само секунда, извинявам се, това е вече кулминацията 10 дни култура в 6-ти участък. Това беше и част от рамкирането на политиките, които искахме да разработим и да оставим на общината. Всъщност за нас бе изключително успешен, защото не само привлякохме участници от културния сектор, но идентифицирахме и места, които биха могли да се доразвият, от места за концерти, до прожекции, до включително един изоставен тунел в 6-ти участък, който сега знаем, че друг екип работи по него, т.е. набелязването на самите локации беше изключително правилно. Това, което се случи като по-малки намеси, са изоставени местенца да бъдат разкрасени, може би, да, превърнати в малко по-приятни за взаимодействие и от местните жители, с помощта, конкретно това е проект на Джинги Би, който си е габровец и си живее там. Той успя да изрисува с съдействието на общината още няколко изоставени фасадни пространства в 6-ти участък. Това е част от програмата, която осъществихме. Литературни разходки имахме, такъв тип намеси с провокация към местните жители.
работилници и театрални представления. В крайна сметка изводът от този проект е много ясен и то е, че без ръководната роля на местната община няма как да се продължат процесите. Имаше изключително много интерес от самите габровци, но политиката на общината по тази тема, специално култура и превръщането на 6-ти участък като приоритет в тази политика е изключително важно. За нас положителни са няколко знаци. Общината продължава с малки стъпки, не така мащабно да работи в 6-ти участък. Пак споменавам конкретния тунел, за който сега са ангажирали различен екип. Да се надяваме с още културни намеси да продължи живота на 6-ти участък. Аз ще говоря за първия проект на колектива. Той започна даже още преди официално фондацията да бъде регистрирана. Реките на София, което в последствие прерасна в реките на града още на втората година, след първия ни фестивал. Това е една рисунка, която видях в Лондон, в Tate Modern галерията. Living Cities беше изложбата и тази рисунка задейства нещо в мен. Виждате, има различни линии и форми, които аз си интерпретирам като градски процеси, като разни инфраструктурни елементи. Може би жълтият триъгълник би могъл да бъде културна зона, синята линия може да е река, червената магистрала. Нали, една абстракция. И се замислих как аз като един ландшафтен архитект, студент, бих могъл да повлияя на толкова голяма картина. Нали? Всеки архитект, ландшафтен архитект или така творчески настроена личност с отношение към градската среда, има един гъдъл в него, който го кара да иска да променя средата. И аз имам доста силен такъв гъдъл в мен, бих казал. Непрекъснато ме гъделичка. Даже понякога не ме остава на мира. И се чудех как мога да го направя. Нали? Аз съм един човек сам. Чудех се и откъде да започна, но си бях казал, че когато се върна в България, ще започна да променям средата. Ще се опитам по някакъв начин да променям градската среда. И откъде да започна? Ами от градските реки. По време на образованието ми в продължение на няколко работни групи изплуваше все на върха на градоустройствените проекти, които развивахме, че градската река всъщност е един от най-основополагащите елементи за градско развитие. Особено гледайки, че нали, имаме бърза урбанизация, небалансирана среда спрямо градската природа. Реката е един изход от тази ситуация. Нещо, което може да направи малко по-лек, малко по-приятен, спокоен живота в натоварения и забързан град. Тук имаше едно момче, което зададе въпрос откъде да започна, как може да започне един такъв процес. Аз много мислих как може да започне това нещо. Тази снимка трябваше преди малко да разкажа за нея, няма значение, след малко ще ви разкажа. Откъде да започна? Особено с такъв голям инфраструктурен проблем. Виждате, вие много добре знаете, реките на София не са в най-доброто състояние, замърсени са, много са далеч от предишната снимка, която ви показах. Това е на Рубен една картина, която показва райската градина. Виждате как живота се развива така около реката и наистина повечето градове в света са възникнали край реките. Днешният баланс между човека, природата и градската среда определено не е такъв, какъвто някога е бил, но може да бъде отново. Откъде да започна без пари, без да познавам много хора в България?
нещо ефтино, нещо, което не изисква средства. Това да въвлечеш съмишленици, да намериш приятели, които споделят общия гъдел за градската среда, не струва нищо. В същото време, ето тази хартиена лодка, в случая направена от рециклирани винили от рекламни агенции, които са ни ги предоставили, също не струва твърде много. Започнахме с така първите хора, които се обединихме покрай темата за градските реки, да събираме още повече хора покрай нас. Всъщност това беше нашата основна концепция и това е основната концепция на колектива. Изграждай партньорства около големи градоустройствени идеи и прави малки намеси, колкото възможностите ни стигат, за да задвижиме голямата тема, за да предизвикаме едни по-големи процеси. Това е фестивала първата година, 2020, чрез който трансформирахме коритата на Перовска и Владайска река в 3 локации в София. И това нещо създаде, първо, че покрай тези лодки и този фестивал успяхме да изградим партньорства с около 30 организации, които вече чрез тези партньорства идеята за градските реки се доизгражда до ден днешен. В самото начало започнахме малко наивно, малко без да знаем точно какво правим. Знаехме само, че искаме да е по-добре средата около нас. Но сега вече с все повече експерти около инициативата имаме много ясна насока на къде искаме да вървим или поне все по-ясна насока. И така с леки намеси, с много комуникация, с много срещи, с много творчество, всъщност движиме тази инициатива напред и точно тук ролята на културата и на изкуството, на дизайна, ни дава възможност ние да привличаме вниманието, да привличаме енергията, интереса, партньорствата на правилните хора. Ето това е пример от една от конференциите, които проведохме заедно с Иво Анев, който днес е в ролята на оператор, но по принцип и в ролята на голям защитник зад реките, именно човек, който изгражда общност, която заедно с нашата общност действа заедно. Фестивалът се превърна в един от най-популярните фестивали в София, което така, когато имаме критичната маса от хора, които говорят за реките и когато имаме експертната подкрепа, а не само да се забавляваме покрай водата, започва да се случва нещо реално, някаква реална промяна вече в тази градска среда. С самите инициативи, освен че разкриваме истинските препятствия пред реките на София и реалните възможности за тяхното подобрение, ние всъщност подобряваме отделни участъци всяка година и така миналата и по-миналата година в Южен парк 2 и 3 оставихме едни малки паркове вътре в парка, които позволяват едно лесно социализиране с реката и до ден днешен, даже вчера един колега ми изпрати снимка как хора си правят пикник край реката в Южния парк. Ентусиасти градски вече имат тази възможност именно заради фестивала. И едно от така най-задоволителните неща, което все още не е довело до твърде големи реални промени, е това, че изкуството и културата и това да обединяваш хора около тях в една по-дългосрочна и голяма визия, водят и до склоняването или привличането, убеждаването на институциите да погледнат в посоката, в която с тези хора гледате. Това е кмета на София, който подписва меморандум с много ясни стратегически точки за развитието на реките. Това се случи и с предишния кмет. Сега наясно сме, че това би бил един дълъг процес на градска трансформация, който ще отнеме години във всяка една страна, във всеки един град, дори в най-развитите градове в Германия. Говорили сме с един немски кмет от Улм, с Иво, и го питахме как се случват тези трансформации, кой е най-прекия път, най-точния, колко време отнема. И той ни затвърди чрез 30 годишния си опит като кмет, че
най-правилният път е именно този. Комуникация на една идея, въвличане на възможно най-много партньори в тази идея и въоръжаване с търпение, защото по-малки градоустройствени идеи, като това да се направи една част от квартал пешеходна или културна, отнема около 10 години, да кажем, от концепция до крайно изпълнение. Нещо такова като реките на София може да отнеме и 20 и 30, но хубавото е, че ние се забавляваме по пътя, правиме неща, които забавляват и другите хора, така че не се омаряме. Това е един друг културен инструмент, който използваме киното, за да въвличаме повече хора, да създаваме повече критична маса, да повдигаме темата за реките и да сложим ясно на масата какви са проблемите и решенията, защото те са толкова комплексни, че понякога е лесно човек да се изгуби. Та инициативата още от втората си година започна да бъде атрактивна и за други градове. Понякога ни канят общностни групи от градове, например, такъв е случай с Стара Загора, такъв е случай с Велико Търново. Понякога самата община е достатъчно дълновидна, за да види, че реката има смисъл да се социализира и да се облагородява. Това са някои примери от Русе, Габрово. И така, идеята ми беше, че културата, изкуството и някои не твърде скъпи неща, но най-вече ентусиазма и изграждането на партньорства покрай него имат силата наистина да трансформират градската среда и е страхотно, когато повече архитекти, ландшафтни архитекти, урбанисти се вдъхновяват да го правят това нещо, защото сигурен съм, че проблеми в София и в България по градовете има предостатъчно и съм сигурен, че има и много добри идеи сред младите хора. Надявам се това да е един вдъхновяващ пример и цялата тази конференция, за да се запалят повече хора. Ако някой от вас има идеи за градската среда, винаги може да потърси нас. Сигурен съм, че и Комплект могат да дадат някоя къл или подкрепа, или Валери. Нали, хората наистина сме отворени да градим нещо заедно. Важно е да се заявим по някакъв начин, било то с една дребна инсталация, но с една светла идея за нея. Добре, благодаря. Благодаря за вашите презентации, за мен и предполагам и за публиката, вдъхновяващи примери. Толкова много важни неща бяха казани. Откъде да започна? Аз ще се опитам да задам два въпроса и после ще го оставя и на вас да попитате каквото така вие намерите за интересно. Това, което аз видях всъщност от вашите презентации, че когато говорим за култура в квартали, говорим за така доста комплексни културни събития, които свързват различни форми, изрази, концепции, медии. И всъщност за тази култура ние говорим, което аз мога да заключа. Също така говорим и за мащаб. Това е другото, за което говорим. И тук ти така завърши много окриляващо, предполагам за повечето колеги, но ние знаем в България къде живееме. Съвсем наскоро бяха изборите в район Оборище, където имаше 18% избирателна активност. Общо за страната при последните избори 33%. Говорим за една доста пасивна политическа общност. Също така знаем силно индивидуалистично общество. И за мен въпросът е всъщност как това, което ние правим, не е така само нашата визия, как ние наистина успяваме да въвлечем хора и общности. И може би въпросът е към всички вас, но би го разделила на две. Към Мартин. Наистина въпросът е за как програмираме за една по-масова публика, но без тя да остане един пасивен консуматор на съдържание, която да отива и да гледа и да се връща в къщи, но наистина как създаваме критическа общност. Същевременно обърнато може би по-скоро към Валерий и към Адриана, как от едни микронамеси ние успяваме наистина да ги обърнем да има макродействие, как от
въвлечени хора и общностни, как ние успяваме да стигнем до общество. И това ми е въпросът, всъщност, коя е вашата стратегия в случая? Аз не мисля, че можем наистина да инженираме това хората да се вдъхновяват и да се обединяват. Това, което можем да направим е да имаме това намерение в нас и да сме достатъчно автентични, така че хората да се интересуват от това, което правим. Да имаме наистина идеи, които са вдъхновяващи достатъчно, за да привлекат вниманието. И оттам нататък наистина едно зрънце вяра трябва, за да... Как ти кажа, аз не съм очаквал, че ще ни се обадят, например, от Габрово, от общината, или от Търново, или от Стара Загора, за да развиваме идеята за реките на града, но го имахме предварително заложено в мечтите си, но не сме ги търсили специфично тия хората. Не знам какъв е точният отговор. Може би най-точното, което мога да кажа е да имаме визията за това нещо и да работиме с автентичност в посока нея. И това нещо се надяваме, че ще задвижи хора с подобно мислене, с подобно усещане, така някакси ще ни усетят и това се получава някакси, то просто работи. Имаме мечти, планове, хората из България, активните хора, наистина да се събираме, да работиме заедно за подобряване на градската среда. Как точно ще се случи това нещо, не знаем, но вярвам, че ще се случи по някакъв начин. Ние продължаваме да правим това, което можем, с средствата, които имаме. И за сега сме доволни от съществуването ни. Резултатите винаги са, винаги могат да са и по-добри, но сме доволни на всяка следваща стъпка, която правим. Сме задоволени от процеса. Аз бих добавила към тези хубави думи и още нещо, и това е последователността, защото, както знаем всички тук, културата и изобщо усещането за култура се възпитава, тази чувствителност към нея, и трябва да се появяваш постоянно и да заявяваш своите намерения постоянно и последователно, и тази устойчивост влияе и на общностите, които са на конкретните места, защото тази заявка е изключително ценна. Тя е изключително стойностна за работата ни и всъщност нашето посвещение към тази заявка е едната отговорност, която имаме ние. Тоест, от една страна е качественото културно съдържание, което предлагаме на различните публики, но от друга страна е тази последователност, която ние трябва да гоним. И вече стигаме до следващия много важен момент. За да има тази последователност, каквито и усилия да влагаме, каквито и мечти да имаме, както Мартин спомена, трябва да имаме и подкрепа. И тя много често не идва само от мрежата от партньорства и приятели, тя понякога е нужна и от много по-важни фигури, дали ще е кмета на дадена община, дали ще са донори, дали ще са големи фондове, но това също е възпитание за чувствителност по тази тема, свързана с културата и нейната стойност в обществото. Защото сме свидетели как може да се промени едно място, как може да се промени дори мисленето за някакъв проблем с културни намеси. Аз това, което пропуснах в моята презентация, може би най-важният проект на трансформатори, създаването на лаборатория за градски дизайн, което е буквално тук под стола на ЛАСАГ. Тя се случи 2012 година, беше последвана от създаването на студио прожектиране 2013, ако се не лъжа, и към днешна дата двете пространства функционират. Това, което е важно, че те станаха инкубатор на проекти като проекта за градската читалния, топлоцентралата и ред други градски процеси и намеси, които се случиха. Не знам дали ние сме били някаква причина, но по наше време почти нямаше алтернативна организация на трансформатори. И това, което ме радва, е, че
във времето се появиха Подлезно, Неформално, Колектива, Visionary, CityWise и ред други градски активисти и активности. Тоест има го ефекта на снежната топка. Ти можеш да направиш нещо дребно и то след време да повлече крак и да повлияе на други хора. Така че всеки от нас може да направи нещо малко за квартала си, за блока си, да обедини съседи, приятели и да направи една малка крачка, която по-късно да се окаже по-голяма крачка за нас като общество и като хора. Ако искаме България да изглежда като Германия, Дания или Норвегия, трябва сами да си го направим. Дали няма да дойде отвънка опитът, трябва ние да се променим и да променим децата и хората около нас. Това бих казал аз. Аз само тук искам да валидирам нещо, което Валери каза. Трансформатори беше едно от вдъхновенията всъщност за създаването на колектива. Изобщо да се вдъхновя в тази посока на трансформация на градска среда. Даже аз по това време бях в Лондон и гледах какво се случва тук в София и така малко завиждах, че изпускам цялата тая еуфория, която трансформатори създаваха с техните намеси. Така че аз съм напълно съгласен с това, което Валери казва, че някакси като създаваме неща дори в малък мащаб, но с правилната насоченост и енергия, те вдъхновяват и други хора и може би това е начинът да се активира все повече и повече общността в България, да действа нещо. Добре, имаме ли въпроси вече някой от публиката, който иска да попита нещо? Защото аз ще огледам. Имаме оператора или? Моят въпрос е простичък и Валери до голям степен отговори, може би, но кое от това, което сте направили, ви е донесло най-голямо удовлетворение? На мен лично таблото в Панчарево ми донесе най-голямо удовлетворение от това, че от едно изоставено място успяхме да направим някаква жива градска тъкан. Там нямаше местна общност. Нали? Самото място на езерото не е толкова близо нито до Панчарево, нито до Кокаляне, така че то както е на всички, така и на никой това място, но е колективна отговорността това място да се поддържа чисто и примерно година или две след нашата намеса няколко фирми правиха там своите тимбилдинги, активирайки служителите си да правят временни намеси, да засадят дърво или да почистят мястото и за мен това може би е най-успешният ни пример като конкретна градска намеса. И аз там изпитах най-голямо удоволствие от работа с колеги и доброволци. Нали, финансово беше абсолютно неоправдан този проект, ама парите не са всичко в този живот. При мен със сигурност първия фестивал, първото издание Реките на София, защото много страдахме. Просто реката на откриването. Първо, че си беше едно геройство да се захванеме, да влезем в коритото на реката и така всичките съмишленици и партньори някакси не говорехме много за потенциала от дъжд, но го знаехме и аз много се страхувах от дъжда. И се случи. Код Оранжево, наводнение в коритото на реката, фестивалът тръгна да бъде отнасян с мен върху един от мостовете. Почнахме да се движиме заедно и буквално крещях към небето на колене, виках за помощ и беше критично и кризисно и на другия ден някакси събрахме сили всичките приятели, братовчеди, майки, бащи и успяхме да върнем всичко в реда му горе-долу, да почистиме така леко мизерията след дъжда и се получи страхотен фестивал и това беше един от най-приятните моменти в живота ми със сигурност след тази мъка. Да видя тази красота, тия радостни, очудени хора в реката, които никога не бяха я виждали по този начин.
да е определено хайлайт. И аз да отговоря тогава с нещо много по-общо и романтично. За мен може би най-големият ни успех след толкова години в този сектор е колективното разпознаване и изобщо поставянето на културата като двигател в промяната на градската тъкан и на градската среда и изобщо активирането на общности. Това е наистина много голяма както отговорност, така и положителен знак за едно общество. Аз ще дам веднага думата на теб, но искам все пак да завърта още един този въпрос за вдъхновението, защото като говорим за култура, видяхме, че има различни култури на паркиране, имаме различни култури в нашето общество. И културата, за която говорим, е един вид култура. И какво ви е вдъхновило, би ми било любопитно, директно от местата, където работите, от културата, която не е култура, която произвеждаме, но култура, която вече е там. Ето ти спомена за тази спирка, която била пребодисана в българското знаме, след което в цвета на три багреника. Любопитно ви е да обърнем просто въпроса и кое конкретно би ви вдъхновило от това, което се случва всъщност наоколо. Аз мога да кажа, ние имахме един проект с Андрея Поп-Йорданова в парка Въртопол и открихме, че докато това е един за повечето хора една запусната местност, всъщност това е най-интересната дива градина в София с невероятни билки и бурени, растителност, която е абсолютно впечатляваща и вдъхновяваща. За това говоря. От работата ни, може би конкретно ще спомена Габрово, защото говорих и за този проект. Това, което ни вдъхнови, бе работата на място с дизайнери, които живеят в Габрово, конкретно Мирослав Джингиби, защото той ни обърна внимание на това всъщност как самия шести участък се вписва в градската тъкан и тази визия, която показах като част от неговата намеса, беше много интересен поглед към самото място, което ние самите не бяхме видели. И такъв тип отваряне на погледа, т.е. на възприемането на една среда през намесата на дизайнера беше, мисля, че изключително вдъхновяващо и за нас самите като хора, които са на място и които работят с общностите там. И то си остана, до ден днешен се поддържа и самата стена си е там като пример за това как може би изглежда отстрани самия квартал. Мен най-много ме вдъхновява работата с съмишленици, които правят подобни неща на нас. За моя голяма радост ние непрекъснато работим с тях. Например, Галин в Велико Търново е вдъхновяващ пример. Петър Димитров, който прави A2 Jazz фестивал, е друг много вдъхновяващ пример за професионализъм и просто инженерство. До така степен е професионалист, че той като един строителен инженер в подредбата си на фестивалата. Хубавото на колективът е, че на нас това ни е мисия да се свързваме с тия хората. Има едно непрекъснато вдъхновение в всякакви посоки. Ами, за мен конкретно такъв пример беше изложбата за Стефан Кънчев 2009 година, която ни накара мен, Никола Михов и Мартин Ангелов да започнем да събираме стари плакати и български графичен дизайн. Та до ден днешен продължаваме с тази дейност. Тоест работата на другите е това, което ме мотивира да видиш нещо качествено, нали, изведено от А до Я и да се опиташ ти да направиш някаква твоя стъпка, твой проект. Това винаги ме е вдъхновявало. Нали, да видиш, че не си сам и че има какво да се направи винаги. Нали, в креативния сектор всеки си казва, че всичко е измислено. Не, винаги има още една стъпка напред. Можеш да изтискаш още малко от лимона. Това е, което мен ме движи напред. Здравейте, благодаря за прекрасната презентация и панел до този момент.
Говорихте за това какво е нужно, за да започнеш с реализацията на идеята си и минахме през съмишленици, не през идея като начало, през съмишленици и през партньорства. Но ми липсва частта с чие съдействие е нужно, за да реализирате идеята си. И споменахте дадена пейка, че не е легализирана или някое табло. До каква степен е нужно в такъв случай да има съдействие от общината и колко често се срещате с липса на интерес от страна на общината и доколко това ви спира? Нашите и двата проекта, за които говорих, са със съдействието на конкретните общини и затова може би малко повече в тази посока бутах изводите от опита ни, защото наистина без съдействието на общината мащабът не би бил такъв. И до ден днешен, когато работим, дали ще е за фестивала ни за дизайн Мелба, ние винаги имаме подкрепа от общината. Тоест е изключително важно и пак повтарям, политиката за култура да бъде заложена в намеренията и мисията на местно ниво. Мисля, че ако общината не бе съдействала, например, в Габрово за 6-ти участък, нямаше да можем да реализираме толкова разнообразни активности, нямаше да можем да завещаем нещо, което в последствие то е готово да бъде възприето, ако те решат в един момент да го имплементират в бъдещите си планове. Така че в случая на тези два проекта общината е, как да кажа, не е само стартовият механизъм, защото в Капана беше фундацията, която дойде и се обърна към общината. В Габрово бяхме ние като част от проекта, които ги поканихме, но ако не бяха подали ръка, нямаше да се случат и двата проекта. За да се ангажира общината, лесен механизъм, който скоро самата община предложи, община Оборище спомена, че би обърнала повече внимание на гражданите, които са се формирали в някаква група, направили са подписка или нещо такова. Та механизма, ако общината не ти обръща внимание, е да изградиш достатъчно партньорство с по-лесни институции или организации, фирми, няма значение. Така че събирането на партньорства, дори преди да отидеш при общината, е ключово, защото тогава не отиваш сам там, а отивате една голяма организация. Иначе винаги може общината да даде още, сигурен съм, и ние така често си го мислим, но истината е, че в София специално и не само, общината е доста адаптивна и доста отворена към хора, които отиват към нея с идеи. Дори при предишното управление имахме добър успех, сравнявайки го с други европейски градове. Сега има някои изключително прогресиращи европейски градове, като Виена, например. И тук не казвам, че нашата община е перфектна в никакъв случай. Перфектната община е тази, която сама сканира какво се случва на земята, какво се случва между хората, какви организации има, кои инициативи има потенциал в тях, чисто сърдечни са и се развиват с заряд и размах и ги полива. Не трябва те да ходят да се молят и да ръчкат. Но бих казал, че живеем все пак в едно благоприятно място, където идеи, които тръгват отдолу нагоре, имат почва за развитие. В някои градове почти нямат. Даже напук ти правят общинарите, само за да държат те флага на промяната, която не се случва изобщо в градовете им. На други места обаче не е така. Това ми е основният съвет. Съмишленици. Дори в най-коравите общини имаш и правилните съмишленици. Ще успееш по този начин. Именно затова Галин, който прави фестивал 48 часа в Аруша Юг в Търново, е толкова вдъхновяващ пример за мен, защото там, доколкото той ми е разказвал, имал тотален игнор от страна на общината, но година след година вече, правейки фестивала, кмета, колкото и да го отбягва, в един момент кмета отива в браснарницата и браснаря му казва: ти чули за този фестивал, аз ще участвам в него. После отива в бакалията, бакалина му казва, кмета го пита какви са тия чадъри отпред, той му казва: тук за фестивала се подготвяме.
Галин засича в някаква изоставена сграда едно момче, архитект от ЛАСАГ, студент, който си е зарязал чертежите някъде там в коридорите. Заговарят се, оказва се, че това е сина на кмета. Кмета просто вече няма избори и помага на фестивала по различни начини. Пак може и още със сигурност, но на едно задоволително ниво има колаборация. Благодаря. Здравейте! Изключително много благодаря за презентацията и въобще за цялото събитие до тук. Първо едно обращение, само виждам, че тук има много студенти. Аз съм, така да кажем, вечният участник. Участвала съм и в събитие на трансформаторите преди години за 1300 години България паметника, на колектива, включително и Академия Лидерите подиума, на който стоите в момента, е част от тази инициатива. И това е изключително полезен опит за всеки един проектант, специалист, място за нетворкинг, така че абсолютно препоръчвам горещо да се включвате в подобни инициативи. И моят въпрос е, предполагам, работите върху много неща в момента, но кое е нещо, което най-много така ви интригува и предстои да ни разкриете? Разбира се, ако може да открехнете. Ще ви поборя с една дума, само да отговорите на този въпрос много бързо. Добре, значи ние подготвяме 8-мо издание на фестивала Мелба през ноември месец. Междувременно ви каним на 7 април на Мелба срещи, на които също ще поставим темата архитектура. Анета, която беше част от първия панел, ще говори също и ще говорим и за българското участие в Венецианското биенале, така че може да видите нашите социални медии и да дойдете. Аз съм в творческа пауза по бащинство и за жалост нямам текущи проекти. Фокусирал съм се върху малката ни дъщеричка и си движа двата бизнеса, които споменахме в началото, така че за жалост съм пас. Не се знае дали няма да се активираш скоро. Ние подготвяме един много интересен и вълнуващ за мен проект в Люлин, който ще започне от тази година. И тази конференция е доста свързана с темата. Искаме да трансформираме пространство в Люлин или територия в Люлин, така че наистина да стане атрактивна, да ходят там туристи, да снимат, да направим някакъв контраст наистина с тази стигма, която имаме за този квартал, че той е, нали, не е като фавелите в Мексико, но Люлин си е Люлин, все пак има тежест това име. Това е, може би, най-вълнуващия проект, който ни предстои скоро и ще се радвам студенти и изобщо хора, които имат интерес да се включат. От моя страна благодаря много за този вълнуващ панел и благодаря за вашето участие и да, продължаваме след пауза от 5 минути.